Здравейте! Бих искала да благодаря на всички за гласуваното ми доверие, както и на екипите и колегите си, с които успях да изпълня обещаното от мен по време на предизборната кампания за Европейски парламент през 2009. Когато заявих, че ако бъда избрана за евродепутат, ще работя в областта на образованието, младежта, науката и предприемачеството, тъй като силно вярвам, че в страната ни все още има неизползван иновативен потенциал, който се крие в предприемачите, изследователите, младите хора и малките и средни предприятия. Днес Европа е изправена пред сериозно предизвикателство. Над 5,5 милиона са безработните младежи в Европейския съюз. В България те са над 66 хиляди. Като член на Европейския парламент от 2013 година работя за предлагането на мерки за подобряване качеството на образованието и повишаване нивата на младежка заетост. В едногодишния ми мандат предложените от мен решения, залегнали в докладите на Комисията по култура и образование на Европейския парламент, включват първо необходимостта от модернизиране и въвеждане на нови технологии в образователната система, така че реформирайки се, тя да отговаря на реалностите и очакванията на пазара на труда. Второ, повишаване конкурентоспособността на младите хора чрез доброволчество, стажове и младежка мобилност. Трето, развитие на предприемачески дух и умения, както в образователния процес, така и чрез повече възможности за стартиране на бизнес проекти. Често се питате с какво точно Европейския парламент може да бъде полезен по тези въпроси. Освен че отправяме своите препоръки и насочваме вниманието към работещи практики, благодарение на взаимодействието с Европейския парламент бе отделен по-висок бюджет по програмата за образование, обучение, младеж и спорт, програмата Еразъм Плюс. Също така бе въведен и механизъм съвместно с Европейската инвестиционна банка за студентски заеми от 12 до 18 хиляди евро за магистърска програма, от който могат да се възползват включително и българските студенти, учещи в друга държава членка. Бе отделен също така и по-висок бюджет за новата инициатива за младежка заетост, от който могат да се възползват младите хора до 25 години в 5 от 6 региона на България. С оглед на предизвикателствата пред младежката заетост, вярвам, че популяризирането на предприемачеството в Европа като кариерен избор за младите ще подпомогне създаването на нови предприятия и работни места и също така ще стимулира иновациите в бизнеса. В тази връзка се обърнах с призив към Европейската комисия да обяви Европейска година на предприемачеството, година, която се надявам в бъдеще да се превърне в постигната цел.